От информационна агенция региона ви безпокоя. Здравейте, господин Ханджийски. А господин Слушайте. Ханджийски, община Благоевград има намерение да заведе дело срещу вас по повод коментара ви за депото в Благоевград. Наясно ли сте с това? Вчера съм на гърдия на почивка, между прочим. Ми изглежда много жалко и смешно. За хората това не е опит за административен рекет. Аз имам няколко дела, които съм водил заради глобите в общината. И всички съм ги спечелил, ще спечеля и това. Но това показва усилието на управляващите и това се... Всъщност няма се какво да се предизвестава. Днеска ми се информация срещу техната корупционна практика и срутващи се управленски мандат. Какви точно са вашите твърдения за депото? Ами, че всъщност се финансира неправомерно. Това са информация от вътрешни хора. Аз съм настоявал да има такава проверка. И с това сайт, което съм информация и информира, че съм това сигнал до прокуратурата. Нищо повече. Работата на прокуратурата е да провери тези неща. Знаем там какво се случва. Нещата са трагични. Ние сме единствената областна община, която няма депо. Тоест, Което... имате ли конкретни доказателства? Ами, трудно да се говори в политиката за конкретни доказателства. Аз не съм разследващ орган, но сигналите са много и от много страни, за да не бъдат проверени. Разбира се, аз това, което съм направил